Здравейте, казвам се Ивайло Попазов и съм Senior Full Stack Developer в Motion Software. Също така съм лектор в Softuni, където преподавам курсове по C-Sharp и по JavaScript. В курса Programming Basics ще може да разберете дали програмирането е за вас и дали всъщност вие може да се справите. Един от трите езика, които вие ще можете да запишете, ще бъде C-Sharp. И ако изберете тази технология, аз ще ви науча на парадигмите на програмирането и също така съм си поставил за цел да ви покажа, че вие може да станете програмисти и че програмирането може да бъде забавно и интересно. C-Sharp е подходящ за първи език, тъй като е структуриран и ви задължава да спазвате много правила, като по този начин вие ще придобивате по-дълбока представа за това какво се случва, докато вие програмирате. Освен това, в България има уникална възможност за развитие с C-Sharp, тъй като много фирми търсят C-Sharp програмисти. И от друга страна технологията се е доказала като стабилна във времето и във времето само се е подобрявала, като се очаква тази тенденция в бъдещето да расте. Не пропускайте възможността да влезете в света на програмирането, като кандидатствате за безплатния курс Programming Basics още днес.